Днеска ще играем на... ще ви снимам няколко, не знам няколко игри. Да видим. Ще си избера една игра. Да видим. На Clash Royale да играем. Арена. С нощи май влезех, ама... После гласа викат, трябва да вика много. Сега за малко ще излизам да погледна ще чакайте само. Отново ще влизам, не знам защо излезих. Добре, да изчакам се. Ето, отвори се. Айде да играем още една игра. И... не знам какво ще направим. Или ще играем, или ще приключваме вече. Този клип. Сега. И всичките са. Да пусна, бе. Добре. Аз да започна тъй. Of those baby dragons! No ме дразни, мисля как ще ми убие на така.
Аз го убих с 5 зора. Дай газ, конче. Един тези. Дай. 280! Ако ми шиш... Сега ни биха ни! Не! Умирай, бебе, драгане! Бебе! Отвъй, че да браниш. Пазико, да сме наравно. О, ес! О, ес! О, ес! О! Ще атакуваме бързо. Дай се атакуваме. Чекай. Добре. Не! Вадим. Начинай. Но по-бързо ще умреш. О, да. Тук не стреля. На майната ти. Аре, няма да можем да близиш на лицето. Айде. Чуй. Абе, не, простак. Бах, простак. Отиди там да викна паната простака. Ова, чакай, аз съм добре. Биха. Ама нищо. На мен не биха всичките коли. Аз една, те две. Те 12, не мога вече да ги бием. Много ако сега. Аре. Хора, аз много не знам за Clash Royale. Тъй, че пишете долу в коментарите и да разбера как се играе по хитро. Аз много малко хитро не знам. Тъй, например, някой като нападне другата кола, аз отивам да нападам другата кола от страната, че той да убият другата кола и после като бия, отивам на моята кола, дето ме бият и тъй, ако успея да ги спра, ще спра, ако не мога, убиват. Добре, хайде да изиграем още една последна игра и клипа ще заключи. Така. Стига. Бързо! Първа кола наша. Сега автомобилът. Добре, Айде! Yes! Бихме ги! О, yes! И то по най-бързия начин. 28 дупи. Аре още една игра. Да си гръмно бързо свърши. Съм пуснах двама героя да атакуват. Една бомба. О, чакайте, че. Две минути. О, да. О, не. Сега да видим как имаме да плащаме. Чакай. Стоп. 150 няма що.
да си. Не знам. И сега... Да свърши всичко. Да видим. Два пъти. Добре. Сега... Дай да си. Един диамант си дам. Бягай. Офто нещо много ме драми. Добре. Ще играем още една игра. Не приключи. Ама ако свърши бързо още една игра, дори ще играе. Сега. Ама точно не може да ме разпълни. Първо този красотор. Аз го бих. Не се удобно. Аз раз го бих този. Просто как го бихме дървали. Няма що. Бихме. Защо да пипам вече телефона си? Добре, ма... 31 копии. Аре, не. Ами... До тук ще снимам, че... И пък всичките по 18 диаманта стига, бе. Ами до тук ще приключваме и... Чао!